Здравейте, любители на хубавите напитки! От доста време искам да направя едно видео относно уиските, които се предлагат в Lidl и по моя информация са бутилирани специално за тях. И нека започнем с един представител, който съм го виждал еднократно да го предлагат в България, а именно Бен Бракен, който е произведен в Хайланд, Single Malt Scotch, вино уникално, много хубаво, много приятно уиски. Ако го пуснат, бих си купил отново. Пробвал съм бутилката, която е в червен тубус с червен етикет. Тя е от Speyside, която е доста сладка. Приятно уиски, но по моите вкусови предпочитания е доста сладко. Имат и една зелена версия, която видях в Англия и пробвах, която е от Islay. Опушено, доста приятно хубаво, но за мен фаворит ми е синия тубус и етикет и с нетърпение очаквам да го пусна отново, да си закупя бутилка. Не мога да опиша много, защото по-миналата година съм го пробвал и вече, освен приятните спомени, не мога да ви кажа точно какви вкусови аромати съм усетил, но съм си запазил тубуса и едно много приятно уиски по спомен. Следващото е един много интересен представител, който е бутилиран на малко по-висок процент алкохолно съдържание. Blended Malts, което е много добре. Интересното е, че отлежава в 3 вида бъчви. Бърбън бъчви, испански лоросо шери и португалски порт пайпс. Доста интересно, ето на 42% алкохолно съдържание бутилирано. Много приятно, много хубаво уиски. Скоро смятам да му направя едно ревю. Това е уиски, от което винаги имам по една бутилка под ръка. Много е готино и свежо. Следващото е Аканаги, японско уиски, което не съм пробвал, нищо не съм чел за него. Тази седмица го пуснах, купих си една бутилка и тези дни смятам да отворя да пробваме. На прилична цена взех си и ще видим. Следващото е Queen Margot, което нямам някакви реални спомени от него. Но щом съм си купил още една бутилка да си имам под ръка, значи не е било някакъв букук и някакво гадно уиски тип пади. Може би по-нататък ще направим едно ревю на него. Тук интересното е, пишете, че е блендед и отлежал 8 години, което би трябвало да допринесе за неговата мекота и доста добри вкусови качества. Все пак говорим за своя си ценови клас. Интересното е другото, което, че си упоменават на това и на това, че има добавен карамел, всичко е точно, няма скрито покрито. Имат още едно уиски, Гленорки, което не ме впечатли много. Напомня ми на Old Smuggler, но малко по-така лютичко, не толкова меко. И така, това е за сега. Пишете в коментарите, ако имате някакви въпроси и така. Довиждане.